mirë me qenë shqiptaru, hej! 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 Hop Schwyz! Hop Schwyz! Hop Schwyz! Hop Schwyz! This is our Albania brothers. We love them. Това са нашите албански братя. Ние сме заедно и отиваме заедно да гледаме мача. Отиваме заедно да гледаме мача. И сме приятели от много дълго време. So, we know it's going to be a really tight game. Ще бъде много труден мач. Sorry? Just translating. Yeah. He's a nice guy. You have also He will ask you the questions and I will translate on Bulgarian. Сега сме с фенове на Албания и Швейцария, първият мач за деня. What do you expect for the game? Какво очаквате от мача? Ще бъде много труден мач. At least 2-1 for Albania, for sure. Ще бъде 2-1 за Албания със сигурност. There will be only winners, but I think at the end it will be 1-0 for Switzerland. Те си мислят, че са победители, но накрая ще бъде 1-0 за Швейцария. Аз подкрепям тази прогноза и аз така мисля. What do you expect for the game? 10. Switzerland, 0. Albania. 10-0 за Швейцария срещу Албания. Where from? Имаш го. Не, нямам го това. Базил каза, че. Okay, where you come from? I'm coming from Basilea, Switzerland. Yes, all of the group. Откъде идете вие? Да, цялата група идваме от Цюрих и от Базел, от Швейцария. So we are multicultural group. Yeah. Albanian and Swiss. Ние сме мултикултурна група, албанци и швейцарци. И заедно ще гледаме мач и ще му се наслаждаваме. How many kilometers is from Zurich to Paris? Around Колко километра са? Отиваме в Лион, където е първият мач, който ще гледаме ние. 750 from Zurich. 750 от Цюрих, но от тук остават ни още към 400 км, за да гледаме първият мач. Albanian team, can I just pass to the expert? Сега ще дам микрофона експерта. The best team. Със сигурност това е най-добрият отбор. Имаме 6 футболисти, които са родени в Швейцария. Това е специален матч за нас. И те също имат също специални играчи, които са чужденци. И късмет за Албания, ние ще победим. Tell me something for Switzerland team. Yeah, I hope we will win. За швейцарски отбор сега ще кажем. But it's also not a problem if we lose, but Не е проблем за нас ако загубим. We want to have a nice game and a very good time together. Но най-важното е да си прекараме заедно добре времето. Yeah, probably 15,000. Може би 15,000 швейцарци ще дойдат на мача да гледат. How many Albanian supporters will come? А колко албанци ще дойдат, колко фенове? Of course, 40,000 millions. Разбира се, 40 милиона души ще... Okay, tell me something for famous Switzerland players. Our famous players are from Albania. It's Shaqiri, of course. Нашите известни играчи от Албания, Шакири, разбира се. Brothers play versus each other and this will be a really nice atmosphere. We love it. It will be great. Ще бъде страхотна атмосфера, ще бъде чудесна наистина. Do you go outside of the group for the next stage? Ще излезете от групата за следващия кръг? Switzerland for each game until the final. Сигурен съм, че Швейцария ще може да стигне до финала. No. Не, няма да излезе от групата. Нямаме пари да ходи на всеки матч. Но аз си купих билет за финала. Ще гледам финалния матч. И искам да видя как ще видим Албания да вдига трофея. Какво мислите за другите отбори? Швейцария, Румъния и Франция домакина? Специално да играем срещу Швейцария. Заради нашите приятели и братя. Франция е много силен отбор. They have a strong team. And also they have a lot of young players. И също така имаме много млади играчи. Ще бъде трудно. Но може да го направим. Ние сме албанци. Against Romania. Шансовете на Румъния. Romania. It's also Румъния е, как да кажа? Just a warm-up game. Ще бъде матч за загряване. Let the young players start. Нека младите играчи да започнат. Practice. Пак, нещо като тренировка ще бъде. Practice. Просто тренировка. Albania for World Champ. Okay, tell us something for Albania. For the country.
И накрая нещо за Албания. За ситуацията, за отборите в Албания. Сега ще ни кажат нещо за отборите и за държавата. Мисля, че ние сме готови да победим. Нашите хора обичат да бъдат на европейското първенство и успех за нашия отбор.